Здравейте хора в едно ново видео, на което... Здравейте хора в едно ново видео, на което днес се пак ще играме на Майнкрафт. И пак съм при баба и герои, ще погледате си там на яко... Тук пак са моите братовчеди, не само единия Денис е при мене, но Денис го няма! Къде си? Ще се върнем къде дойде. Стигвате ни! Ето го, върна се. Ако продължава да се лигава, ще го изключи от видеото. Хайде навън. Няма навън. Чудо, Алекс. Те знаят, че сме братовчени. Да, но не казах по видеото вчера. И така, хора, виждате, това е къщата на дърво, която сега направихме преди малко, преди да пъснем този клип, а друго в чадо. Късно го направих на ръчно стъкло, за да мога да гледам. Направихме го, който води към е тази тухлина къща. Бухлина. Да, заразете го това умник. Кой? Тебе кой, бабачи? Не. Сега да те ни изключат от видео. Чао хора, за малко се спазя пазо, докато го изключат видеото. Тога да пристани. Сега да си взема това. Ще отиваме да ловиме риба малко. Две. Лучи ме. Какво престам? Не искам да те ловим. Ще спрестана. Ай, мама. Ай, мама. Уж чуби каша на спасенка. Ето и... Ей, готов. Ева, баба. Я да видим отдолу как е. Е така сме рак. Качване на борда. Са хора, там ще отидеме, защото там има най-много риби. Да, много бъдещето сме. Бъдещето и си имаме гаджета. Не, той има Майнкрафт на старата версия, аз играя на новата. Ето рибки, лати, да ви заде. Спре камерата, че много ми бъги с камерата. Аре, така е по-добре. Ай, идва. Така се не е. Аз се не успех. Не, клип. Айде бе, рибки! Идвайте ми бе! А, ето идва една. Опа! Намерих по твърдата някакъв ключ. Той път трябва да дойде без не ключ. Айде, рибка! Първа рибка, за да ни аз имам още лових. Ето една гида тука. Хайде, да рибки, идвайте тук да виждам колко лета с вас. Хайде, взех се още нещо. Вижте, като съм тук, да си го направя на оцеляване. Аз съм оцеляващ. И така, приятели, чао. Няма чао. Свърши клипчето. Не, свършил. Аз сега за малко. Чао. Чао. А. Чао. Но ти си на 60. Опа, още на рибка. Колко имаш? Колко имаш? Айде още на. Имам три такива сухи риби.
Айде още една такава. Ето. Чакайте хора малко, тук да си промена и това на очеляване. Очеляване. Винаги ден. Винаги ден. И чакайте само да си включа камерата. Ето ми го скина. Чакаме рибка само. Ето там огромно. Аз ли? Да. Това съм аз. Айде, взех си, имам две такива. Огромна рибка видях. Това съм аз. Огромна риба. Това съм аз. Видях една такава риба. Ей, така да получа от лодката. Добре. Ще вземеш. Айде идва. Кое? Голямата риба. Не. Колко такива има? Айде рибко, искам да се заобрия, за да ям. Колко искаш да ям? Айде, имам осена. Шест. Сега се прибирам. Шест. Хора, вижте, тук смятам нещо да построя. Все пак е плитко, приятели. Да, все пак е плитко, той ще каже сам. Вижте, тук ще построя някаква зона. А пък тук е дълбоко. Брат. Аз само е така искам да се паркирам. Лапуи. Ти на колко си? На 9? Ти се става на 10. На 10 стана другата година. Ами аз. Ти ще станеш на... На колко си съм? На 9. Не, не ще на 9. На 7 си. И ще ставам на 9. 8. Ще станеш на 8. На 20. Луиджи, моето е на 21. Не, не на 21. Но колко е? 18. 8 и кое? 18. О-с-а. 8. 18! О, са, а. Чакайте хора, само да спра видеото. Няма да играе повече с Денис Давидата. Ето, връщаме се пак. Сега ще ви покажа и на прозорците какво ще сложи вреси. Но и от тук също мога да си изляза. Лезни. Чудесно. И от тук мога да си ходя някъде. И ето тук точно виждате. Тук мога да сложи още на лодка. Вон тук ще. Ой! Влезни навътре. Алекс. Влезни. Какво не е такова вътре? Какво на дърбо? Ей, купрете овчат там, бе, армаш. Ще убих, я ще ти вземах мисъка. Не, бабе. Още кръфите там. Не, това е живота на тази коза. Тя колко има? 25. Осем. Аре, де стига си бягала? Аре, бе. Сложи месото. Не се няма къде да бяха. Аре, убихте. Денис! Браво на тебе, Алекс. И така хора, това ще бъде това видео, за да ви харесва, защото ми видео чао.